165 си е запис. Не знам. Мабело името. Какво чупиш? Какво? Даде ми един слайм Какво? никаква каска. Омага бос. Не. Тогава що... Тук те имали лав някакъв. Къде? Да, бос. Омага, то ще ми зиде. Идеалното место сме си. Майко, за мене. Сега за мене. Изстрели. Стрели? Омага си... Стрели. Неква много тъмно си... Неква тъмно синя. Да, видя. Ела първо се измъкнем от тук. Че ни изядат. Аз бия слаймовете. Мамо, това с един удар ги трепа. Стапрачка. Името й е зелено. Да го видя. После Да лилава. я видя. Къде си? Идвай бързо. Тя ще Да изяде видя тебе. сопата. Качвай се. Аз не мога да скоча. Тук има цайно буквото за мене. Омага ще умре. Да, бос да видя сопата. Да ти даде. На 6 хилата съм сътеж умра, да знаеш. А да бе, аз имам телепорт. Ще ме не подсети. На 2 са. Телепорт нали при мен? Да. Бързо. На 5 хилата съм. Кое? Да видя сопата. Сопата не ти даде този бос. Къде е? Какво? Каква та сопа? Даде ми някакви две кул. Пръчка. Болт. Кърт блот, дамич 0,4, максимум дамич плюс 1, мана, сот, перки, 10. Ети. Виж. Парляде. Мама, после ми я дай. Ми даде и етате. Две ми даде. И някаква каска оранжева. Flame chest. Добре. О, аз имам някаква друга нетър бранч. Тя ще я запазим, защото е с оранжево име. Няма да я ползваме. Какво направи? Извинявай. Как стана? Как стана, че не мога да разбера? Извинявай. Не знам. Аз само се бутнах в тебе. Как ще ми се даде? Ау! Пак как се качи това? Нещо яко долу. Не само де трябва да се Ако измъкна. искаш ще те телепортна. Пък всичко Много му обичам. личва така. Значи трябва да го апдейтне. Чакай, стой тама. Ще ти път. О! Фак! Качвай се. И ти ли си магиосник? Че си ми смешна с тази сабия. Не. Как я държи. Виж са на F5. Топа няма нищо. Има нещо. Ай, кома ми бе! Ра! Ра! Мога това го удрям и нищо не става. Айде. Сега ще... Значи една се стави. Рунотеец. Какво стана това бе? Нищо. Тарата. Тарата. Имам някакъв пръстен, знаеш какъв? Някакъв със зелено има, значи не е важно. Какъв? Де ще го знам? Какво ти дава? Сега ще го видя. Укулите има най-яки Вижте. трайки, не знам що. Трябва да имам... Дава ми минус Да, 25% run lag speed, плюс едно Fortnite, нещо си. Fortnite. Не, този просто не е скапан. Аре, този дънжен го избихме. Сега да търсим кола.
Ох. Ай сега натърсим кула. Какво правя тук? Крава! Убих крава. Тя ни още един чест. Слагай. Аз имам. Виж са. Майко, каква та черна брат? Дай ми чу. Служил си някаква черна. Къде е? Не, тя е лилова. О, мага, това голд ли е? Бронза, от. Ще я кажа това голд. Какво? Хо ли е? Хо. Ма то била бронза. Чак сега разбрах, че има бронзови неща тук. Човек, виж сега, те сайта ми да ги сложа, сега няма да ги бараме. Убе, взимам ятата. Да. Не деве, човек. И аз искам ги взема, ама не ги барам. И кой ще каже това да... А да търсим кола. Това сега да спираме и да почнем трети. Викам, аре да спираме сега. Кола? Това беше от нас. Хубаво. Майко, това